1923 година в Пловдив съществуват 30 тютюневи къщи, които разполагат с 32 склада за манипулация и съхраняване на тютюни, от които 20 са построени за тази цел. Те представляват 4-5 етажни масивни сгради, изградени в централната част на града. През 1929-30 година вече стотина фирми и индивидуални играчи се заявяват като тютюнотърговци. Карето между улиците Иван Вазов, Христо Ботев и Авксентий Велешки, между Централна и Източна гара, е истинско тютюнево градче. Някога, вървейки по тези улици, мирисът на тютюн натрапчиво дразнеше ноздрите ни. Но тютюневи складове е имало и по булевард Руски, по улица Васил Априлов, по Коматевско шосе. Складът на Каишеви е бил точно срещу Централна гара, на Марко Белчев и синове, на мястото на Маш проект. Тютюнева фабрика Левски на улица Гладстон до градския дом на културата е принадлежала на фамилията Обрейкови. До неотдавна можеше да се видят и складовете по улица Борис III. Днес вече са преустроени за жилища и офиси. Тази сграда на Сахат тепе е на тютюнотърговеца Карло Вакаро. След това става фабрика Петър Дяков. Отсреща бил салонът при хотел 6 август, използван за представления и кинопрожекции. Но през 1911-12 година е обърнат на склад от Едмондо Вакаро, син на Карло. Тютюн е складиран и в къщата на доктор Стоян Чомаков. Днес постоянна експозиция на знаменития художник Златю Бояджиев. Тютюнотърговецът Антония Коларо превърнал в тютюнев склад дори красивия дом на Аргир Куюмджиоглу, днес етнографски музей, но общината е изкупила имота и го запазила за бъдещите поколения. Цели квартали с тютюневи складове респектират с обемите си, някои и с украсата си. Изразяват воля за успех, за надмощие в една напрегната конкуренция. Пръв Магардич Томасян още през 1872 година открива в бакалницата си специално отделение за рязане на тютюн с 2 хавана. Бил е едва 15 годишен. Сдружава се с друг арменец, Геворг Гарабедян, за да създадат обща фирма, наречена по-късно тютюноработилница Златен лев на Томасян и Сие. Съдружието се заздравява, като Геворг се жени за сестрата на Томасян. Съдружниците обзавеждат заведение за тютюнорязане и продажба на тютюн в големия Станчов хан до моста на река Марица. С тази работилница се поставя началото на първото тютюнево предприятие – Томасян и Сие, собственост на съдружниците Геворг Гарабедян и Манук Томасян. Търговията потръгва и се налага внасянето на машина за рязане на тютюн с ръчно колело. По-късно тя е заменена с машина-резачка с бензинов мотор, което се смята за началото на модерната обработка на тютюн в България. Цигарите Томасян първи получават златен медал за качество на международно изложение в Лондон. През 30-те години предприятието произвежда рекордните за времето си 1 милион цигари за смяна. Той е сред 10-те най-големи данъкоплатци в страната. Изнася за Германия, Австро-Унгария, Швейцария, Франция, Англия. Успехът на марката Томасян се крие и в начина, по който ферментира тютюнът. Една доста капризна технология, както и в рецептата на Хармана. Тайната им знаели само 2 души – главният технолог и собственикът Арменак Томасян, който поема фабриката след смъртта на баща си Магардич. Как е изглеждала старата тютюнева фабрика на Томасян и синове, виждаме на снимката от 1922 година. От сградата днес е запазена само основата. Двете фирми вървят заедно до смъртта на основателите си. През 1922 година от фирмата на Томасян се отделят наследниците на Гарабедян – Киркор и Ерван Тютюнджиян, и създават отделна тютюнева фабрика, която взема и фирмата Златен лев.
Тя е снабдена с нови машини и от 1934 година работи под името Пловдив. През 1889 година Никола Либенов, Никола Дерменджопулос, Полимерис Димитриадис и Костадин Манджанидис образуват акционерно дружество, което полага основите на тютюнева работилница Слънце. На следващата година събирателно дружество Орел на Димитър Ставридис и Димитър Маринов Мардас открива също тютюнева работилница. Първоначално се изработвал само рязан тютюн. През 1900 година във всички тютюневи фабрики в Пловдив се произвеждат вече и цигари. С годините някои фалират и се отказват, други купуват имотите им и продължават. За истинска фабрична система на производство може да се посочи най-голямата и с най-много машини фабрика на Карло Вакаро, бивша Ставридис. Най-голяма и най-съоръжена не само в Пловдив, а и в България. И тъй като има пренаситеност на фабриките и неимоверно голяма конкуренция, Вакаро инициира учредяването през 1909 на безименно акционерно дружество Съединени тютюневи фабрики, известно по-късно като Картела. Възниква гигантско дружество, което обхваща 2/3 от общия обем на тютюневата промишленост в страната и около 35% от манипулацията на тютюна. Успоредно с развитието на тютюневата промишленост, от началото на 20 век усилено се развива манипулацията на тютюна. Развитието на тютюневата търговия в Пловдив е свързано с настаняването на чуждия капитал. Това е Народният дом, в който е кипял живот до 1923 година. Отсреща е била фабриката на Карло Вакаро, в която четем във вестник Тютюноработник на 22 май 1909 година Васил Коларов извършва проверка, ревизия и намира 31 работнички, главно момиченца от 10 до 15 години, да работят кутии. Те били започнали работа в 6:30 и ще ли да работят до 10 часа вечерта. Тоест 15 часа и 30 минути работен ден с половин час обедна почивка. Пловдив е най-големият тютюноработнически център в страната и естествено седалище на Тютюноработническия съюз. Основан е през 1908 година по инициатива на пловдивските тютюноработници и има свой печатен орган – вестник Тютюноработник. Основател и редактор е Никола Господинов. В редактирането на първите годишнини участва и Васил Коларов. Тютюноработническият съюз се бори за прилагане на трудовото законодателство в предприятията от тютюневия бранш, за достойно заплащане, за установяване на 8-часов работен ден, срещу облегчената манипулация тонга, организира националните тютюноработнически стачки през 1910, 1919, 1922, 1929 година. Тютюневото производство и манипулация изминават целия труден път от примитивното занаятчийско изделие до модерната индустрия. Преди Балканската война Пловдивски окръг е на трето място по засети площи с тютюн, след Хасковски и Дупнишки. През 1914 година той излиза на второ място, а след Първата световна война на първо с 59 190 декара засята площ. След войните, производството и износът на висококачествен тютюн от България е изравнен с този на Турция и на Гърция, а през периода 1919-1923 година турският износ е значително надвишен. България става третата страна в Европа между две световни войни, известна като значителен износител на висококачествени тютюневи изделия. Изнася тютюн и цигари за Англия, Чехия, Съединените щати. От 25 до 45 на 100 от общото количество на произвеждания в България тютюн се съсредоточава за манипулация в Пловдив. Тук е събрано и 1/3 от цялото тютюноработничество. След двете национални катастрофи през 1913 и 1918 година в Пловдив пристигат една огромна част
от прогонените от Егейска Македония, Беломорска и Източна Тракия български бежанци. Те са прогонени с огън и меч, изоставят своето имущество, изоставят своите къщи, своите имоти, но пристигат тук с един невероятно ценен капитал. Това е опита в отглеждане и преработката на тютюн. В техните родни краища се произвеждат най-ценните тютюни на Балканския полуостров. Идвайки тук в Пловдив, те търсят препитание, а от друга страна създадената вече тютюнева индустрия търси своята работна ръка. Така от тази среща на интересите на тютюневите работници, и бежанци и тютюневите фабриканти, Пловдив успява да се изгради като най-големия център на преработката на тютюни в България и производството на цигарени изделия. И до сега в историята на Пловдив, в спомените на тогавашните жители, са останали тези наламджии, както са ги наричали тогава, бедни български бежанци, които сутрин рано с налъмите се отправят към тютюневите складови, работят по цял ден в склада и благодарение на препитанието от преработката на тютюн, производство на цигарени изделия, те успяват да се адаптират към българския стопански живот и да преживеят страшните години на следвоенната икономическа криза през 20-те и началото на 30-те години. Тези кадри са уникално свидетелство за времето на тютюневите магнати. Снимани са от екип на немската киностудия Уфа през 1922 година, доведени от Васил Куцоглу, най-големият син на фамилията Куцоглу. Главни герои на документалния материал са старият Анастас Куцоглу и неговите синове и експерти. В книгата си «Чудаците на Пловдив» Иван Дионисиев пише: в големия бизнес между двете световни войни никой не оспорва, че най-мощната фирма в търговията с тютюни е АК. Анастас Куцоглу, Амстердам. Едноличен собственик е Анастас Куцев, чист българин от Райково, който държи тютюневия пазар в България, Гърция и Турция. А турцизираната фамилия Куцоглу или Куцоглу, някои го наричат и Куцоолу, се възприема добре и в трите страни. Виждаме сградата, на която е бил собственик. Впоследствие централа на тютюневия комбинат Родопи, на Пловдив БТ, на сегашната цигарена фабрика. Оценяват качеството на тютюна, пушат, дегустират аромата от ръчно свити цигари. В други мемуари четем: най-развитият икономически център на Западна Тракия беше Ксанти. Основното му богатство идваше от производството и износа на най-висококачествен тютюн, чийто годишна стойност се пресмяташе между 30-35 милиона лева. Търговията преди 1912 година беше изцяло в ръцете на повече от 30 чуждестранни и местни фирми, които притежаваха 143 склада. Освен фирмите на Кудоглу и Куцоглу, всички останали бяха небългарски. Една епоха си отива. Други са финансовите олигарси днес и други са техните интереси. Отдавна се е разтворил в спомена и забравата дъхът на тютюн, който се носеше по улица Иван Вазов. След време, нагизданите в нови дрехи бивши тютюневи складове ще не помнят твърде отдалечено, че тук са живели хора с търговски замах и вкус към бързата печалба, че тук са страдали и са се борили други хора, истинските обитатели на тези складове. А писателят Димитър Димов е пресекал съдбите им в един епичен роман за едно епично време – срещата на две епохи.